Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. От доста време правя един колбас, един салам, който хората много харесват и реших да направя филм за него. Този салам съм кръстил салам Тунджа, защото живея на улица Тунджа и по тази причина така го кръстих, чисто нашинско име. Подправките, които използвам, също смятам, че са нашински и се надявам да ви хареса. Ето и продуктите, които ще ни бъдат необходими за този салам Тунджа. Това тук, което виждате, е свинска плешка. Подправките, които ще използвам, са това е едро смлян червен пипер, това е чесън на гранули, това е сушен прас, който иска може да използва и жив, така да го наречем. Това тук, което виждате, е кориандър, това е черен пипер, това е лют пипер или чили, това е бахар и това е кимьон. Ще използвам два вида сол, сол нитритна и сол морска в равни количества. Ще използваме също и ледена вода. Първото нещо, което трябва да направим, е да нарежем месото. Месото ще нарежа на по-малки късчета и ще го осоля без подправките, с солта предварително, като за мен е важно, и за вас разбира се, да разделите по-мазното месо от по-постното, от по-сухото, защото ще ги мерим на два различни размера. Мазното месо винаги се мери на по-ситна решетка, защото после при сушенето, при обработката, то губи по-малко от теглото си. Отрязваме, където има повече мазнина, отделяме парчета на месо с повече мазнина отстрани. А там, където остава по-малката мазнина, на друго место. Ето нарязаното вече месо. Това тук е с по-малко мазнина, това е с повече мазнина. Сега ще ги осоля с нитритна сол и с обикновена сол, както вече казах, и ще ги оставя за 3 дни да се мариноват. Това, което виждате, са подправките, които ви показах. Смлях ги, за да се наситни пръза и да се смесят по-добре. Тях ще използвам едва след като месото бъде вече мариновано. И така, скъпи приятели, това е смляното месо за салам Тунджа. Това е по-сухото месо, смляно на 20 мм, а това е по-мазното на 12. Тук предварително съм смлял подправките и смеси в тази купичка. Имаме ледена вода. И сега слагам всичко в планетарния миксер и го разбърквам. Ето как изглежда готовата смес за салам Тунджа. Виждате, има всякакво месо. По-мазно, по-сухо, едри парчета. Сега, както е забъркана сместа, ще оставя в хладилника за няколко часа да се овкуси и ще я напълня в колагенови обвивки. 60 мм колагенови обвивки. Сместа за салам Тунджа е вече в пълначката. Сложили сме 60 мм, както казах, колагенова обвивка и започваме да пълним. Широките обвивки се пълнат бързо. Ето вижте, първата е готова. И така ще направим всичките и ще ви ги покажа. Искам само да ви кажа, че отпред съм сложил с клещите скоба и окачка за закачване. След малко ще ви покажа как ги затварям колбасите от задната страна. И така, салам Тунджа вече е напълнен и сега трябва да завържем задния край. Ще ви покажа как правя това аз. Хващам една връзка дълга около 30-40 см. Завивам хубаво стегнато, след което хващам връзката и започвам да увивам плътно стегнато в страната, към страната на салама, на батона. Така правя няколко обиколки, след което вързвам
на възел. Така, след което правя още една-две обиколки, така че да се стегне още. И с свободните краища завързвам връзката. Така, ето вижте какво се получи. Така, след което с игличките набоцкам хубаво, за да се оплътни максимално колбаса. Използвам, че е най-лесно, такива свински опашки. Стягам и ето вижте какво се получи. Плътен, хубав колбас. Ето, скъпи приятели, така изглежда суровия салам тунджа, който съм оставил тук за няколко часа да се отседи, да подсъхне и ще влезе в пушилнята. Това са колбасите в пушилнята. Това е наденицата с кашкавал, а отзаде има салам тунджа. Сега ще пусна нагревателя да загрява на 40 градуса за около половин час, след което ще пусна димогенератора. Колбасите ще се опушват около 2 часа на температура 40 градуса. Близо 50 градуса е температурата в пушилнята и може да включим димогенератора. Първо включваме помпата и палим. Когато колбасите са загряти и пушилнята и пуснем пушека, тогава по-лесно се опушва и по-ефективно. Това, което виждате, е салам тунджа, вече опушен. Сега ще влезе в варника да го изпаря до температура 70 градуса вътре във вътрешността на салама. Ето, скъпи приятели, нашия салам тунджа вече е изпарен. С термометъра премерих температурата вътре. Тя беше точно 70 градуса. Сега ще ги извадя от горещата вода и ще ги сложа в ледена вода, за да се охладят и за да придобият по-дълъг срок на годност. След което ще ги окача да висят при стайна температура за една седмица, за да се подсушат. Здравейте отново, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Вижте нашия салам тунджа след 10 дни оставен на стайна температура да просъхне. Мисля, че много добре изглежда, втвърдил се. Сега трябва да го опитаме. Ще взема тук произволно едно парче, от което ще разрежа, за да видим какво има вътре. Ето, скъпи приятели, вижте как изглежда вътре колбаса. Сега ще отрежа няколко парчета, за да го опитаме. Така, взимаме едно парченце. Обвивката се сваля много лесно. Вижте как изглежда в близък план. Пластичен, много хубав салам. Аромата му е чудесен, а вкуса още повече. Чудесно попадение. Видяхте как става. Който желая, има възможност, нека си направи. Няма да съжалява. Просто наистина това е един много хубав салам с нашински вкус. Ще останете много доволни. Ако ви е харесало видеото, оставете по един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!